Здравейте, приятели! Днес ще решим няколко задачи, които се намират в учебника на издателство Просвета. Това са от тестовите задачи на страница 93, задача 5, 6, 7, 7 и 8. Първата задача, това е задача 5, тя е лесна. 5 на втора минус 5 по 3. Това е равно на 5 на втора, това е 5 по 5. Минус 5 по 3. Това е равно на 25 минус 15. И е равно на 10. Шеста задача от тестовите задачи гласи следното. Ако А е най-голямото цяло отрицателно число, а Б е най-голямото цяло двуцифрено число, то А минус Б делено на 10 е равно на колко? Така, значи сега. Първо трябва да намерим А. За целта нанасяме върху числовата ос. Рисуваме си числовата ос и си означаваме 0. Наляво минус безкрайност, надясно плюс безкрайност. Наляво от нулата започваме минус 1, минус 2, минус 3 и така нататък. Трябва да намерим А е най-голямото цяло отрицателно число. Върху числовата ос са нанесени числата и по-голямо е това число, което се намира по-надясно върху числовата ос. Значи най-голямото цяло отрицателно число, това е минус 1. Или А ни е равно на минус 1. Б. Б е най-голямото цяло двуцифрено число. Някъде тук върху числовата ос се намират 99, 100 и така нататък. Най-голямото цяло двуцифрено число е числото 99. Значи Б е равно на 99. И сега заместваме. А казахме минус 1. Минус, си го преписваме минуса, Б ни е 99. Делено на 10. Ще преместим равно тук отдолу, защото нямаме място горе. Получава се минус 1, минус 99. Събираме две отрицателни числа, знака е минус. И ги събираме, това е 100 минус 100. Делено на 10. Определяме знака е минус. 100 делено на 10, 10. И това е тази задача. Седмата задача. Седмата задача трябва да изчислиме. Ето така. Ето така. Да изчислиме този израз. В този израз имаме смесено число, десетична дроб, обикновена дроб, десетична дроб. Не можем да го изчислим в този вид, затова трябва да доведем
всички до еднакъв вид. В случая си избираме, например, десетична дроб. Всичко да обърнем в десетична. Смесеното число и обикновената дроб ще обърнем в десетична дроб. 3/4. Ето тази дроб ни е равна 0,75. Или това смесено число 3,3/4 ни е равна 3,75 в десетична дроб. Минус 3,5 го преписваме. Минус 1/2. 1/2 в десетична дроб е 0,5. Минус 0,5 плюс другото го преписваме 0,75. Така. Сега 3,75 минус изчисляваме в скобите. 3,5 вадим 0,5, остава 3 плюс 0,75 става 3,75. 3,75 минус 3,75 е равно на 0. И последната задача от днешния урок, това е 8-ма задача от тестовите задачи на издателство Просвета. Тестовите задачи на страница 93 в учебника за 6 клас. Така, 8-ма задача трябва да намерим неизвестното хикс. За тази цел 0,05 по хикс. Какво правим, когато търсим неизвестно хикс? Обикновено неизвестното, не обикновено, ами така се решават задачите. За неизвестното го оставяме в ляво, числата ги преместваме в дясно и ги пресмятаме. В този случай обаче ще припишем още това минус 0,05, защото в дясно сме забелязали нещо интересно, а именно има едно повтарящо се число в този израз в дясно, това е 0,5. И това 0,5 може да излезе пред скоби. Получава се 0,5 по 1,29 минус, от тук сме взели 0,5, остава 0,29. Отново ще препишем числото пред хикс, за да сметнем какво се е получило от ясно на равенството. 0,5 по 1,29 минус 0,29 е единица. Това много ни улеснява. Отиваме нататъка. Ето така да се вижда. Това число минус 0,05 сега ще го прехвърлим. То тук е в числител с умножение, ще отиде в знаменателя с деление. Отляво значи остава само хикс. Отдясно 0,5 по 1 си 0,5 и в знаменателя отива минус 0,05. Само хикс ще бъде равно. Минус излиза преди дробта, защото дали минуса ще бъде в знаменателя или в числителя или преди цялата дроб, това е едно и също. И сега 0,5 трябва да разделим на 0,05. Нещо, което и преди това сме правили. Трябва да разделим на 0,05. Тук имаме два знака след десетичната запетая. Значи, за да махнем десетичната запетая, трябва два знака 1 и тук ще допишем една 0. Така, 50 на 5, 10. И 10. Това беше всичко за днес. Не забравяйте да посещавате нашия сайт Математика 6 ОРГ.
В следващия урок ще решим няколко задачи с повишена трудност.